Няма страшно. Автор Маринела Филипова. Свечеряваше се и юлската горещина неохотно се събираше багажа, за да направи място на вечерната прохлада. Птичките щастливо се разтъкаха наоколо, насищайки сумрака с прекрасните си песни. Щурците им пригласиха и по нищо не отстъпваха на виртуозния им концерт. Пред неголяма къща, на голяма маса, под все още хилав асмалък, седяха мъж и жена и се наслаждаваха на току-що съживилата се от хладината природа. И двамата мълчаха, заслушани в звуците наоколо. Имаше нещо събирателно в това мълчание. Мислеха си за едни и същи неща. За това къде бяха до вчера, а до преди 10 години и къде са сега. През колко трудности и радости бяха преминали, през колко смях и сълзи. В колко камъка се бяха препънали и колко бяха успели да прескочат. В колко стени се удариха и в колко от тях бяха успели да отворят врати. Колко мостове бяха построили и колко разрушиха до основи. Когато единият от двамата беше на път да се срине, другият го хващаше за ръка, поглеждаше го в очите и казваше: няма страшно. Можеш. Аз съм с теб. И го казваше с цялата си любов и вяра, така че да не остане и капка съмнение, че нещата наистина ще се оправят. И те се оправяха. Сякаш подчинявайки се на силата на любовта и вярата, и даваха нови криле за полет в неизвестното. Защото животът не е ли непознато пътешествие? Всеки миг е нов и колкото и да планираме, винаги присъства моментът на изненадата. Но ако има кой да повярва в теб, когато ти самият изобщо не си вярваш, полетът в неизвестното става някак по-лек. Една сова бе кацнала на отсрещните жици, съвсем близо до тях. Не бяха усетили кога е дошла и сега я разглеждаха с интерес. Лампата на стълба до нея я осветяваше. Изненадаха се, че светлината не й пречи. Совата завърча глава няколко пъти и се вторачи в седналите на масата хора. Постоя така, необезпокоявана, докато друго пиле не прониза нощната тишина с писък и тя се стресна. Политна тук над главите им и се изгуби в мрака. Жената се изправи, сякаш да я изпрати, притискайки ръце към гърдите си. Огледа се да види кой я прогони. Мъжът ти беше вдигнал вежди и наблюдаваше отиващата си гостенка. Спогледаха се. Не им се беше случвало да наблюдава този нощен хищник от толкова близо. Сега обаче живееха като част от природата, макар и недалеч от града, и трябваше да свикнат да посрещат и изпращат обитателите й. Те се загледаха в пустите жици пред себе си. Досега не ги и забелязваха, макар да бяха пред очите им. А сега всяка вечер, сядайки на масата, щяха да поглеждат натам с очакване. Когато взеха решение да заминат в чужбина, роднини и приятели ги подкрепиха. Останаха там няколко години, но носталгията си каза думата. И когато решиха, че не само ще се върнат, но и ще заживеят на село, повечето от тях ги обявиха за луди. Но и двамата бяха повече от сигурни, че искат точно това. Всички се надпреварваха да ги получават как е възможно да са живели толкова години в лукс в чужбина и сега да се набутат на село. Как нямало дори баня и се налагало те да я построят. Как ще ли да обработват този голям двор, като и двамата били градски чеда. И още, и още, и още. Няма страшно, казваха те. Ако всичко е лесно, животът няма да е интересен. Да не мислите, че в чужбина беше цветя и рози. Щом на чужда земя се оправихме, на нашата ли ще се оплашим? Това е мечтата ни от години и сега живеем в нея. За какво са мечтите, ако не да се сбъдват? Трябва да сбъднем и тази, за да отворим път за нова. Станаха от масата почти едновременно. Хванаха се за ръце и се запътиха към къщата. На прага жената се спря, обърна се и огледа все още разхвърляния от ремонта двор. Няма страшно, нали?
Попита тя с надежда в очите. Разбира се, че няма, каза и той. Не се ли увери в това досега? Целуна я по челото и влязоха в къщата. Над масата в двора остана да се поклаща крушката на дългата си жица. И всяко нейно полушване сякаш беше обещание, че най-доброто тепърва им предстои. Прочела Десислава Вулева.